Здравейте, скъпи приятели! Днес сме в едно малко по-различно видео за моя YouTube канал. Днес ще направим един протеинов десерт с помощта на ето тези продукти. Като за начало, приятели, ще трябва да нарежем 2 банана. Сега ги слагаме в кошницата на ерфрайера и ги поливаме с мед отгоре. Това е достатъчно. Пускаме на ерфрай за 15 минути. Спечаха бананите, аз отворих 3 пудинга и блендирах бисквит. Слагаме пудингите. Слагаме бананите с лъжица. Сега е време и да добавим натрошените бисквити. Това тук е нашия малинов топинг, който сме направили като сме пасирали пресни малини. Ето това е нашия протеинов десерт. Ако ви е харесал, пишете ми в коментар за рецептата. Чао и до скоро!